Здравейте! Хубавата народна песен е като балсам за българската душа. Слушаш я и ти олеква на сърцето. Тази вечер ще надникнем в магията на българския фолклор, а в него ще ни води един обичан родопски изпълнител. Вижте кой е той. Майстор музика. По-смело, не ви чувам! Браво! Славеят на Родопите Николай Славеев е роден на 1 октомври 1965 година в Сърница. Започва да се занимава с народно пеене още от малък. Казва, че е наследил дарбата на баща си. Въпреки че е човек на изкуството, Николай е завършил специалност счетоводство и контрол в УНСС. С Доспадския оркестър свирят по сватби в Смолянско, Гоцеделчевско, Велинградско и така се изгражда като певец от най-висока класа. За кратко е солист на Виевската група. Носител е на множество награди от Тракия фолк, Пирин фолк и много други. Женен е с 2 деца. Музикалната критика го определя като много силен, мощен родопски глас, изключително издържлив. Той влага характерна орнаментика при изпълнението на песните. Репертуарът му е невероятно богат, но все пак е ненадминат в изпълнението на родопски и пирински песни. Изпълнява още тракийски, гръцки, сръбски, турски, италиански и други песни без никакви жанрови ограничения. Чаши с радост за сърцата, живот и здраве да даде съдбата. Сърцето мое с вас е най-богато, по-скъпи вие сте от злато. Много ми е приятно да представя на публиката Николай Славеев. Всички го познават, всички го харесват как пее. Сега обаче аз искам да започна с въпроса: коя песен бихте пели непрекъснато? Здравейте! Здравейте на всички ваши зрители, които обичат народната музика и всички тези, които са пред екрана. Много се радвам, че мога да бъда гост днес във вашата телевизия. Коя песен? Бихте пели непрекъснато. Ами всичките. Фолклорни български песни ги пея от сърце и всеки ден би ги пял, защото по-голяма магия от българска народна песен няма. За мен поне. И не само за мен, ами така и в годините назад има много изпълнители, от които съм се учил да пее. Също са го казвали и продължават да го казват, че действително българската народна песен е голяма магия и не само, че го казват и се пее в песните, но и самата Валя Балканска го доказа. С една невероятна песен, която лети в космоса. Смятате ли, че поверието, че българската народна песен лекува душата, е истина? Ами, смятам, че е така, защото българската народна песен, тя създадена, зато се казва народна, от народа. Песните на времето са създавали по разни поводи, седянки, сбирки на хората, нали, по какъвто и повод да е бил, на кръщенки и така нататък. На нивата са създавали песните. Едно време любовта е била много по-интересна. Чрез песента мога да разкажеш на дадено момиче. На любимата, че обичаш. На любимата, че обичаш. И не само на любимата. Не като сега един СМС и хайде. Не само СМС. Те любоват вече с тия виртуални... По виртуален начин се обичат. Виртуален начин. Точно е там и магията в българската народна песен. Защото по действителни случаи е било създадено всичко това нещо и е преразказано в текстове, в песните и зато се е запазило и се е съхранило до днешно време. И мисля, че трябва да се предава от поколение на поколение. И така както едно време, нали, нашите велики български изпълнители и гласове, които са славили България с българска народна песен, ние наследяваме от тях, след нас идват други поколения и дай Боже да е така и да продължава за годините да се харесва все повече и повече да се тача българска народна песен. Ето, вие сте наследили вашата дарба от вашия баща. Ами да, действително наследих от моя баща и много хора ми казват, нали, вие широка лъка ли сте завършили? Не,
не съм завършил музикално образование, но в казармата, когато трябваше и се бях подготвил, нали, да кандидатствам на музикалната академия, ходех на специални уроци по солфеж и хармония, за да може да се подготвя, за да кандидатствам, защото това са основните неща, нали, в изпита, който се кандидатства в музикалната академия. И трудни бяха времената. Баща ми написа едно писмо, в което ми пише: знам, че като прочетеш това писмо, може би ще плачеш накрая, но то ще бъде за твое добро. И ми обяснява в писмото, тогава бяха такива трудни времената, че нямат възможност, нали, да ме издържат, за да мога да уча в музикалното училище или в академията после. По простата причина, че нямаха финансовата възможност. Аз в 8 клас съм се молил на баща ми да ми купи една китара, Кремона, която струваше 47 лева тогава. Много пара. Но така, аз работя за 85 лева и майка работи, ние бяхме 3 деца. Времената тежки, така че, но си ги спомням, нали, какви бяха времената и зато и вика, ние трябва да ти направим къща за тебе, за брат ти, за вас, за да може след това да живеете, така да се каже, около. И ви накара да учите какво? И ми накарам, след като завърших гимназия, аз, понеже моята гимназия, която завърших в Сърница, беше с специално Строгаров резис. Много далеч от музиката. Много далеч от музиката, но наред с това нещо, знаете в Родопите, че всяко семейство пее и когато сме се събирали по разни поводи, между другото на наши родови срещи сме се събирали около 400-500 човека. Но то ще е много хубаво на ваши родови срещи, всички ако пеете така добре. Мога да кажа, че всички пеят в рода. Правим заявка да дойдем да снимаме. Никакъв проблем, само да искате. И от тези родови срещи, когато сме се събирали, всички сме пяли и от това може би съм унаследил, нали, музиката. Любовта към музиката. Да, точно така, любовта, защото благодарение на такива срещи и когато имало изпълнители тогава и оркестри, които са свирили по разни поводи, нали, и сватби и други мероприятия, аз съм слушал и съм краднал песните от тяхните касетки и съм ги изучавал самостоятелно самичък, няма кой да ти покаже. Да. И за това, че съм натрупал този голям опит и репертуар, след което почнах да се занимавам много години с оркестъра да пее. И след като отида да живея в София, вече по много интересен начин, нали, влезнах в нашата фирма и така и до ден днешен, вече 18 години, 11 албуми ми издадени. Затова, че трудни са времената, но се успява човек, когато иска. Когато може, иска, има желание. И да се върна на образованието, понеже имахме оптико-електронен завод в град Сърница и аз си бях пуснал документите да бъда приет там на работа. Добре, че не са ви приели. Не ме приеха по простата причина, че нашия набор беше много голям. 130 деца бяхме от набора. И всичките момчета се уволниха по едно и също време. И не знам по какъв повод, един ден на обяд, това беше началото на февруари месец, 86-та година, баща ми се прибира и казва: днеска ме извика кмета и предложили са да те вземат за касиер в съвета, в местото, в общината. И какво ще кажеш? Викам, какво да кажа? Каквото кажеш. Събра пари. Но приех не заради другото, защото ако трябваш да работя в оптико-електронния завод, си на крака, прав, гониш смени сутрин от 5 часа, ходиш до обяд и така нататък. Приех тази работа, 4 години бях касер, след това направих счетоводител, 5 години спрях да се занимавам с касиерство, близо 9 години и счетоводство. Имах собствен бизнес, след което спрях и с това нещо да занимавам. Отида да живея в София и завърших УНСС и съм магистър по счетоводство и контрол. Икономист. Да. И много интересно това нещо, като го разказвам, нали, на хората. Между другото, 85-та година, декември месец, уволних от казармата. 86-та година за първи път постъпих на 14 февруари на работа в общината. На 15 или 16 май беше ми първата сватба в живота.
И от тогава до сега, до ден днешен не съм спирал, още една година, ще стане 30 години, как се занимавам абсолютно професионално с пеене и музика, да. Но 96 година отидох да живея в София, работейки в един ресторант. Имаше апаратура до нас, така и вечер, когато нямаше такава посещаемост на ресторанта, на една касетка записах 4 песни. Това беше Охридското езеро, Изяла Делю Хайдутин, Бургаски вечер и още една песен моя авторска. Все сложни песни. Да. Не можахте да си изберете нещо по-лесно. Аз мисля, че това са ми най-лесните песни за мен. Имате богат глас, да. И в един плик сложих касетката и изпратих до фирмата Пайнер и така до ден днешен, вече 18 години съм във фирмата, имам 11 албума, в момента подготвим 12 албум. Доста турнет съм направил из света, много съм обикалял. Много съм разплаквал българите в чужбина с нашата... Колко турнета в чужбина имате? Много са? Ами, много са. Аз сигурно над 60 вътрешни полета в Америка само. Даже мога да се похваля, че на 30 марта заедно с моята съпруга отиваме този път, но не на турне, отивам да й покажа на нея Америка, защото тя заслужава. Вече 10 години сме заедно, имаме 2 дечица. Са ви живи и здрави. Мерси. И сама си ги отгледа и ги възпитава, домакинства. Вие и помагате мисля, че, сега? Разбира се, постоянно помагам. А децата пеят ли? И двамата са музикални. Браво. Много музикални, но никога не ги карате на сила. Не ги карам на сила. И много са артистични и двамата. Явно си им е вградено, нали? Моята жена също пее. Да, гените са гени. Да са живи и здрави. Най-важно. Още малко да поотраснат, да видим те какво ще поискат, защото тръгнеше да го мъчиш на те да пее, да спортува, или да рита топка, или нататък, или да смята той, като ни му се отдава, няма да стане. Затова, че ще се стараем да им помагаме това, което те изберат. Пък оттам нататък вече какво себе покаже. Защото мен никой не ме е карал да пее, но аз сам самичък наред с цялата работа. Да смятам. Действително беше смятане голямо. Тогава ведомостите, които бяха едни огромни чершафи, сам самичък съм изчислявал болнични листове. Аз на около 450 работника съм изчислявал заплатите. Вас са хвърляли в дълбокото. Абсолютно. Самичък съм се изготвил ведомостите, обработвал съм всичките документи около Пеехте ли си докато изчислявате? Ами аз ви казвам, че от 86-та година до ден днешен не съм спирал. А тогава постъпих на работа. Като тръгна събота и неделя да ходя на сватба, още от петък имал случай до 2 часа през нощта, пускам си песен на едно кастофонче имах на канцеларията, пущам си касетата и уча песента и пиша и смятам. Имало случай във ведомостта, като загуба една стотинка гледаше и 10 пъти минаваш през нея и не мога да оцелиш. При прехвърлянето, примерно, на дадена цифра, примерно е 10 стотинки, аз пиша обратното 0,1 стотинка. Това в несъзнателно го правиш, нали? И като обърнеш цифрата и го гледаш и се кьориш, връща се 10 пъти и оставям ведомостта, излизам навънка, разсея се за 1 час, върна се веднага. Само като погледнеш и го откриваш. Но това са... Ами явно сте бил добър в работата си. Ами не мога да се оплача, защото на 3-тия месец, може би, сам самичък ме оставиха да изчислявам всичко вече, да се занимавам, нали, самичък с изчисляването на ведомостите. Плюс това документите ги изготвях на пишеща машина, бях като секретарка и доста от нещата. Било ви е интересно. Да. Беше много интересно, в интерес на истината. Им беше любимо занимание. Значи една работа, ако не ти е любима, ако не обичаш, няма как да стане. Трябва да го правиш всичко с любов. И така трябва да бъде в живота. Ако мислиш нещо да правиш, прави го с любов, така трябва да бъдеш и отвън на улицата, с любов да се държиш към хората, да се отнасяш към тях. Всяко нещо е тази чаша, която я гледаш, трябва да я гледаш с любов. Да знаеш, че вътре има вода, която ще ти даде силичка и така нататък. И ако всички хора, извинявай, ще прекъсвам, ако всички хора малко се замислят в тези трудни времена и правят всичко с любов, народът ще бъде по-мил и по-хубав и по-добър. Защото виждам, че има много изнервен народ в момента в България. И, и на други места, аз обикалям в чужбина, понеже родителите на моята съпруга, родителите са в Испания и всяко лято ходим в Испания.
И там ли е така? Не. Там виждаш хора, които са облечени прекрасно. Значи възрастни баби на 80-90 години, напарфюмирани, с прическите, с маникюрите, с туалетите, като нашите баби милите. И весели, засмяни, настроение, поздравяват. Кеф ми прави да посетя дадена страна. Пеете ли им често в чужбина, като отидете? Говоря на почивка. Да, аз по принцип хора за този празник, който е Сан Фермин в Памплона, защото родителите на моята съпруга са там от 15 години, а Памплона това е градът, където се правят кориите. И лятото хора заради празника, където се пущат биковете по улиците. Значи те в Каталуния го забраниха, но там не го забраниха. Това е един от най-големите празници. Настроение е голямо. И по улиците има сложни апаратури, разни свират и така нататък. И тази година, както си бях с раницата, нали, на гърба, взимах микрофона, гледам едни сърби, почнаха да свират и аз отирах се закачих. Сега почна да пее сръбско. Балканските народи? Викат, брато, ша радиш, вика овде. Викам, радим, викам. А викам, ти що радиш, викам. И така, но там 24 часа се еде и се пие, нали, на тези фиести, имат уникални празници, но по-важното е, че има голямо настроение, хората са спокойни, помислено за тях. Дано политиците, дано нещата се постабилизират в България и народ да бъде по-весел. И ние колкото се може, стараеме се, нали, да го правиме с нашите концерти, които изнасяме, нали, в страната по различни празници. Нали, които с коя песен разплаквате българите по света? Песента, тя е една. Тя, която лети в космоса на Валя Балканска. И много интересен случай. Още 99-та година, като бях за първи път в Америка, се запознахме с едни момчета, приятели там от Стамбулийски, там до Пловдив, нали, е града. И от компанията имаше едно момче, което рокаджи е цял живот. Да. И караше тези камиони големите. И му викате, ела бе, момче, ела да послушаш, вика, да виж как пее, вика Николай, вика. Вика, тази музика, вика, аз, вика... на вас ви казват, така? Да, ние сме в тях на гости даже. Вика, аз не познавам тази музика, вика, аз цял живот съм слушал само рок, вика и рок, вика, нищо вика друго не знам. И както и да е, нали... Отиват. Излъгаха от Додори на концерт. Да. Дойде нали, в залата там, където беше концерта. И той вика, идва пред мен и вика, нищо не разбирам от народна музика, вика. Повяра ми, вика, извинявам се за което, вика. Но вика, знам и съм чула една песен, вика, нали, която вика в космоса, вика, не знам как се казва. И аз викам, добре, щом не знаеш как се казва, викам, аз ще изпея, викам, акапелно, защото и тогава хорехме, пускахме си дисковете, нали, музиката вари и ти пееш. Аз се запявам песента и в момента, в който запявам, той дойде пред мен и клекна на колене така и така застана. И ме гледаше до края на песента, нали, докато изпях. Заведението, магията на българската в което бехме, всички, нали, ме аплодират страшно, а той на втория куплет почва да му върват сълзите. Да. Почва да плаче. И не само той, имаше много хора, които примерно дълги години носталгията е много по-голяма, нали, отвъд океана, защото имаше хора, които 94-та година още за световното отиват и не се връщат. Имаше хора по 20 години, те нямаха документи и не могат да си дойдат в България. След това, нали, когато съм ходил в годините назад, и плачат на песните, на българските песни, плачат, защото ги връщат в България. Това е тяхната връзка с родината. И това момче, в интерес на истината, след това, когато ходех в различните щатове, той си взимаше курсове за този, вика, друга седмица къде си, викам в Лас Вегас. Той си взима курс за Лас Вегас, да мине на еди коя си дата, да остане вечерта там и да дойде на концерт. Това е, намерили сте българската му струна. И така, и до ден днешен се чувам и се виждаме, даже едното момче си дойде вече си е тук в България. Той е там, пита, няма ли да дойде Николай. Викам, ще дойде, викам, а няма да пее, викам, този път да си почина. Добре. Пели сте в България в андерграунд средите. Не беше ли ви така малко страх от тия хора? Ами, страх не. Но искам да кажа следното. Аз съм се гордея с това, че пея първото, което е българска народна музика. Аз пея всякакъв стил. Аз мога да пея и сръбско, и гръцко, и турско, и циганско, и БГ естрада, и италианско, руско. На който може, може.
Не, няма да си актуален, ако пееш само народна музика. Съвсем откровенно го казвам, нали? Защото ако трябва да се отиде на един фолклорен концерт, за тази работа са нашите гласове, като нали, гласовете на България. Знаете какви гласове има, които отиват тенори напред-назад и пеят и ние има уникални гласове, които пеят на няколко гласа. И нашия фолклор е много труден и много интересен за хората в чужбина. Така че не ме е било страх в тези среди да пее, благодарение на това, че аз пеех българска народна музика. Чиста българска народна музика. И тези хора, след които съм пял, те се гордееха с мене да изпея една такава песен. Оценява ли си това, което? Да, и когато запее такава песен, аз знам, че тези хора, които са там в заведението, те знаят и те пеят с мене. И въпреки всичко аз съм старал да ги забавлявам. И те са се кефили на това нещо, но благодарение на българската песен, аз съм бил приятел с тях. Да. Не, аз въобще не изпитвах страх с тях. Значи, ако има нещо да стане, става и това е. Да. За това, че никога не съм се страхувал. Напротив, бил съм приятел с абсолютно всички и съм останал приятел до последно с тях, там където са ме викали по различни поводи, защото те си след това, нали, като ти вземат телефоните, правят подарък на еди кой си за рожден ден, другия годишен, третия сватба с жени и така нататък. Но винаги съм оставал с добри впечатления спрямо тези хора. А били ли сте свидетел на криминални там прояви? Не, между другото, те са много добри хора тези. Само не ги настъпвай. Нали? Не ги настъпвай. Да, те си знаят тяхните интереси, ти си гледат твоята работа, след като не си гледат, не се бъркаш в тяхно. Така че... Любопитен факт също от вашата така професионална кариера е, че сте пели и на премиера Бойко Борисов. Станахте ли приятели с него? Аз съм пял на много хора от правителството и не само на сегашното, на предното. Няколко правителства нямах възможността на този Живко да пее. Но на всички президенти съм пял след демокрацията. И на Желю Желев? Да. Желю Желев с жена му. Лека му пръсен човека. Когато стана президент, дойдеха в Доспад, няма да го забравя, с жена му и нали, случката с дъщеря му, знаете, лека и пресена на нея. Беше починала наскоро. И аз изпях песента Руфинка болна легнала и почнах да разказвам песента, докато тече нали, отсвира. И той и жена му се разплакаха и двамата. Защото нали, тя е свързана с рубата, с дрехите, нали, не ти ли е мило дъщеря, ако въобще нали, текста се знае. Ох, настръхна, да. Руфинка е болна легнала на височка на планина. Никой си до нея нямаше, само една стара майчица. В чашка и вода носеше и на Руфинка думаше. Руфинко ли моя майчина, мила дощеря, не ти ли е мило дощеря за Диньоса? Диньоса е дена, нали? Диньоса още за рубаса, за дрехите. Да. Тя каза, мило ми е, мале, мило ми е. И за Диньоса, и за рубаса, че всичко от земя излиза, пак тя ще вземе да ида. Страшен текст. И така че помня го много добре нали, случая, когато и той и жена му се разплакаха на втория куплет, защото аз пея един куплет, почвам и разказвам песента и вече към края протоколчици, които бяха там, викат, нали? Айде стига разревава президента. Да. Борисов какво харесва? Борисов, между другото, е човек, който също много добре пее и знае много песни. Особено нали, и български песни, но знае и руски песни. Една от неговите емблематични песни е Батальон се строява. Традиционно. Да, но въпреки всичко е ценител и пее много вярно. Много вярно пее. Да, мога да се похваля с това. Нали, били сме заедно седнати, има снимки прегърнати. Пяли сме много, нали, на много места. Уважаваме се. Облаги край него няма ли? Ами, аз, между другото, съм пял на всички партии. Без изключение. И съм приятел с абсолютно всички, защото нашата работа е дадена да пееме.
това, че сме приятели с всички, трябва да си бъдем приятели, не трябва да месиме, нали, работа с това, че тази партия, онази партия и така нататък, защото нас Тоест, като ни вие качне... обединявате на България по този Абсолютно. начин с българската народна разбира песен. се. И може би пак заради българската народна песен и заради хубавото изпълнение оставяме добри приятели с тях, нали? Щом след това пак ни потърси втори път, трети път, значи добре сме се представили. Има ли песен, която не бихте изпълнили никога? Не ви ляга, не ви харесва. Не я усещате. Ами на времето, и не само на времето, и сега виждам, че понякога излизат песни с много такива по-ши текстове. Нали? Харесвам всяка вид музика. Обичам всичко. И операта обичам, класика обичам, хаос обичам, денс, абсолютно всичко, нали? Даже с модерната рападжийска музика и така нататък, но там се пеят много цинизми, нали, които много хора казват, нали... Вие лично не ги приемате, да? Не ги приемам не заради другото. Аз ги приемам. Значи ти го правиш, за да можеш да направиш шоу на народа. И това е шоу, нали, за да може всеки да се издържи и да върви. Не е добре за младото поколение, за малките деца. Не мога моето дете да... Но въпреки всичко, че понякога ги слушам, рапират се, слушат и викам... няма да пеете, нали, такива неща. Те замълчават, там мънкат, отминават и така нататък. Това имам в предвид, нали, че не е хубаво за подрастващото поколение. Но на днешно време, ако трябва да гледаме поколенията, с тия неща, които се употребяват и така нататък, нали, това е една друга тема. Която изобщо не ми се и говори. Болна ви е тая тема? Болна е, защото наскоро загубиха на мой голям приятел детенцето точно по такъв повод. Но нека да не я говорим. Ако може да се запазиме децата, да ги съхраниме, да им предадеме българското, от българското по-хубаво няма. Защото България е една малка държава, но с уникални традиции, с уникална история, с един невероятен народ, който е бил мъчен и до ден днешен продължава да се мъчи и въпреки всичко никой не писва. Пак стоят, мълчат и продължават. Това ни е проблема, че много си мълчим, ако питате мене. Аз не искам да вземам отношение, защото това е болна тема на всеки и ако трябва да зачекнем, нали, от тук, от там нещата, ще стигнем до някъде, където не е наша работа да се занимаваме с... Примерно с политика. Не, мраза е думата политика. Не сте ли се изкушавали да се... Така, не са ли ви канили да влезна в политиката? Да, канили съм. 100%. Канили съм да влезна в политиката. Аз мисля, че... Как отказвате? Директно отказвам. Директно. Викни ма, не искам пари, ще дойда ти пея. Нали, по какъвто и повод да е. Но не ме карайте, викам, се занимавам. Не заради другото, аз съм работил, казах, нали, с цел да не се повторя, 9 години съм работил обществена работа, значи неблагодарствена работа. Неблагодарствена работа. Нали, всеки казва, тия политици там, политиците, или тяхната не е лесна. Нали, от една страна. От друга страна, защото, да речем, не всеки, който е влезнал в парламента, парите са му в джоба, нали, може да ги раздава за общината, която е седната да защитава, нали, да речем, или кое си избирателно селище и така нататък. Не, аз просто искам те да мислят повече за народа, ако може. Правилната приказка, която казахте. Крайно време да се помисли. Говоря тук онай ден с един човек, който има много бизнес. И вика, търся, хора, да дойде да работят. Викам, няма да намерите хора. Хората, които кадърните, бяха на България, те изчезнаха. Останаха тези, които не могат да се издържат и не могат да направят. Идвам, предлагам му пари, а той, нищо не прави, Викам, как да прави? Аз влизам в един елитен хотел и влизаме в ресторанта, 45 минути чакам да носят салата. И това само на празника, на 3 марта се случва. Да. Нали, страшно е. Страшно е. Но докато България стандартите не се изравнят с стандартите, както е на Запад, няма да стане. Трудно ще бъде. А въпреки всичко цените върват нагоре. А работодателите, има вече, нали, хора, които с сериозен бизнес дават пари. Икономиста във вас говори. Да, разбира се. Дават пари, но няма кадри вече в България.
Ето, България това е има... една рулетка, която се върти. Разбира се, всеки, който е умен и който е може в страната, той излезе навън и се набере място. И отиде, нали? Може да му е трудно. Но знае защо му е трудно. Да не говорим, че пак отирахме Пак на тъжна тема подхващаме. Дай ще говорим за пеене, за ядене и пиене. Да. Той така се казва и моят 11 албум. Яжте и пийте и добра дума думайте, с добро се запомним, с добро се разделим. Това е заглавната ми песен на албума. Яжте и пийте, другари. Добре, благодаря ви за това, че ми бяхте на гости. Аз също благодаря и дай Боже да се срещаме само по хубави поводи. Дай Боже. Надявам се. Любимата ви песен, тази с която да ви поздравим, сега какво ви се слуша? По принцип, на мен всички песни са ми любими. Но една песен като "Притури се планината", в изпълнение на Стефка Саботинова, както би е докоснала сърцата на всички хора по света, мисля, че така би ми отолил душицата. С последен въпрос задавам. Да. Какво е за вас българската песен, българската народна музика? Ние започнахме с един въпрос, който беше много интересен. Магия ли? Магия. Българска народна песен е една голяма магия и една голяма любов. Добре. Пожелавам всеки да я притежава и толкова много си говорим за любовта, повече хората да се усмихват, да има повече настроение и да притежават повече любов и да раздават любов. Когато раздаваш любов, ще получиш точно това, което раздаваш. Това е вашето житейско кредо. Да. Добре, благодаря ви много. На добър час. Благодаря и на вас на добър час. Успехи. Да продължавате да разпространявате красотата, магията на българската народна песен, не само в България, и по света. Пожелавам всички да са живи и здрави и аз също да си пожелавам на мен, на моето семейство здраве, пък всичко останало ще си дойде на мястото. Да. Уважаеми зрители, разделяме се до следващия четвъртък. Обичайте се!